Здраво, здраво, дечки! Овој пат решивме да ѕирнеме игрицата Walking Dead. Така да се надевам дека ќе ви се допадне видеото. Пушче! Се дешава сар и те прашуват дали сакаш нешто? Да, окей. Okay. Повторав. Нема га си. Сезон 2. Yes, master. Hey, what did you say? What did you say? What's your name? I'm Clementine. I know who you are, and I know what you're doing. Now how the world works now. Ова е главниот карактер. Што се Клементинка? Протагонист. I hope you know what you're doing with Клементина. Со да. Ја тигам ќе видам па на мале. Molly said Crawford is the only place left in Savannah that still has people. Ова си ти каже на лист што се десил тука на тази сезон. Okay. You can come. Мазен е сија. Тоа е тоа на Clementine. Костриќе на тоа. Тоа е некако. Кој го дава? Попроваля со тој шмек денат ништа. Некако успешно е, некако... Хорор игрица нема ти успех, устрипче шо нема никада ти сплашио. Не е хорор. А, не ги това. She wouldn't be exposed to what she has been with you. Die! Почини, почини. И го почина. I saw my parents. Ти умра овој првиот дел, овој што на ти биде мостов со низе, зашто ти... А, тој е The N-word. The N-word. Ке го кризне зомби, брат. Не сакајки ли путено ќе посакува неговата крв? Не, не, не. Случајно, случајно. Ке се лизне. Баш така. Некев. Иона... Извини. Иона ќе го остави тука. Ама нема да ми се повтори. Нема да и се повтори се, тоа е тоа. Ове, ајте толкова врач. Чека, са нема да губија? Нема да губија. А у зомба може ке се претвори. Ке се претвори, дефинитивно. И ќе ханта после. Нема да ханта, да. Ке сака нешто лоши работи да прави. Идеме дали е сейвинг, добро, окей. Те е компанијата, не ли? Тале, тале. Тале, тале. Тале е комшијата, не знаеш. Окей, идеме дали е. Немаме да ги си почекам. Опа, нема чекање, тоа е тоа. Нема чекање. И сега да видиме што се деша. Еве ти ја. Аха, ти си со девојчето да ме. Да бе, ти си девојчето со. Ти си. Некам. Зашто? Е, гледаш прво, прво. А шо ако добија сред трчање, бе? What do you think? Omid, you can't be serious. I am. We are not doing that. Why not? Because. Because. Come on, Krista. What's wrong with Omid? We're not calling our baby Omid. One of you is enough. Clementine, a little help here. Clementina, помогни. Шо да бирам? No. Шо да бирам? Omid Junior? No. Точките. Точките. Таја да чутиш? Yeah. The ring of an egotistical maniac. Ти чути? You're gonna have to talk to this person for years. You get a vote. Гледаш тука жени ти моле. Гледаш опасно. Опасно. Што да не пара? Шо ми фали добри се? Гледаш има пиштово такова. Опасно. Мој се ги покажни за кај ги. Ова е трудно. Especially little Omid's future. Ова е Америка. Keep talking, you'll be sleeping in the rain. Remember that time in Barstow? Vegas weekend. Gasi go, sechi go, sechi go. Ne, ne, ne. A za shide u WC za maži? Što može potene vaško? E, pa cijel. Može potene vaško. I hope the sink works in there. I wouldn't count on it. Just be careful. Koga robote ova voda pa sija? Ne, račune mlada da damo. Okay. Od kada si ka 12 ima, si kaže ona? Ta u prethodnota, da? Si kaže. Ти така, ако си нук, нема проблем. Фала. Нема проблем. А овек забиш тоа да го пасија? Опасно. А можеш да одлучиш нега дали да го пука зомбите или му дозволиш да ти изеде? Брат, сигурно можеш. Чекай, ќе видим. Не, не! Не у тоа! Тоа е прляво. Добро, ќе видим от цената. Е, само ти кажа. Не, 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 тоа остави го, тоа забарави го, последната. Ајде, ќе идем на последната. Клик. Клик. Мислам, се знае ако иде по вецине. И зашто? Зашто? Не знам. А само да проверам дали има зомби бе. Опасен свете, не е кон тенис. А тука луѓе чим. Оди има кр и зајак. Зајко. Јези зајак, брат. И ше си го земе зајкото си. Не знам, ја не би го земал. Како зачава не си Клементин. No one's here. И тоа што ви?
Чекай, сега да се замием емоциите. Много таф я направили. Повиди, че. Дали има вода? И сега кискачи. Що ще дискачи? Я шога се сликне с Инстаграм. И това ще викаш, ама къде е телефонът, брат? Много е мала за телефон или не? А, мала е за телефон. Това ще викаш да не се извади. Вода ти извади. Водичка, водичка. Чекай, да видим дали работи про. Не го гледа, пипни го, фати го, направи нещо. Що е, брат? Няма вода, брат. Защо си тук, бе? Чекай. Не го оставя пистолът, защо? Го оставяш, никакъв пистолът не се остава. Ало е... Ай, замисляй. Коя водичка, бе? Не, питка. От симпле нещо? Американско нещо, брат. Лична на майка. Браво, водата путни. Осхит, кажа? Ох, схит? Не знам, шо викаш. Шайзла! Вземи го пищо, вземи го пищо, вземи го пищо, защо не чиста го, вземи. Айде, кликни първата. Айде, че кликни първата, бе пищо. Дзе. Добро, брат, празна беше, що я фората. Влези и вземи шишето да си дяме. Ай, падна шишето, кай падна. Кай падна, кой гледаше, кай падна шишето. Устрадина, устрадина падна. Чекай, бе. Ето го. Ето го, бе. Тука падна, бе. Абе, да се вратам по пищо от неки, не, да ми дам. Взимай да бегам. Айде. Усекам лошо лучи, че имам. Иу. Ето, класик. Добра глава, добра тъща. А, човек глава. Абе, знаеш как е постапокалипса, си те хантат? Не. Да, да. Си да са добри люди. Никой не е то. Си да са добри люди. Си имаме екип помоди за солнищи и кя вика мама. Ще викам мама. Ще да викам мама. Ще женска, като тата не може да вика и да сака. Модерен свет, защо да не може? Не. Добро, добре. А, гана, добре дойдохте. Вземи го пищо от тях, хвати. И заскръш. Не знам, шок ли се треси? Как? И се приси на сръм. Та стане. Чекай. Не е. Шок ли живи? А шока се деси думи. Чекай. Шит. Това е това. I see you. И я те гледам тебе, шо сега? Get out of there. Шо да правим? That's my gun. That's my gun. That's my gun. It's mine now. Give it back. Give it back, bitch. Why should I? Защо да не мое? Отговори нещо. Get out here. Ага му пука? Не знам. Не. Прави се курнас. Не иска, че мори. Страф е, бе, брат. Що и е страф? Ми не било страф, да. Бори се. Айде, ти пробвам. Биди маш. Стай се на файта. Стай. За колега. Биди маш. Биди маш. Те праша, защо не праша? Come on, let's see. Той е за окей, what's your name? You don't have to do this. I ain't gonna ask again. You don't have to do this. Yeah. It's mean. You gotta be mean to keep going out here. Yeah, I think so. You're so nasty. I'm serious. What else you got? That's it. Don't lie to me. I'll pop ya. Ова ти е класика. Give me what you got. I'll pop ya. Шо да сте кажем? I don't have anything. Come on. I don't have anything. I don't have anything. Ке ми повера, така и ми се лъчите. Ето шо капата ми е сакър. Кай си ми взел капата? My dad gave it to me. Gave it to me. Gave it to me. Защо емитираш бе, бро? Just give it to me. Не я давам капата. Влагам характер. Ти ми давай, ала ваа ке бидам. Ваш. Junk, junk, junk. Look at all this junk. Трябва се junk, junk, shit, shit, and more shit. Чекай. Ей, нободи га, тай фудем! Чекай, кроми да видим, ще тя направи. Кроми, тя замерка и... Да, позади. Чекай, позади. Чекай, ме моца. Little fish. This your daddy? This your daddy. Bozo. Го пукли ли глутна? Кроми цгина, брат. Го пукли ли глутна? А да, бе, да. Ето, се държи от и гутна. Епо, изгледа го погодила. А че, ако тога, че реагирав, не може ли преживееш, Кроми? Не знам, брат. Ти си крив. Ти си крив. Да, бе, аз съм крив. Ти си крив. Така, не я давай капата. Ти си крив, а не я давай капата. Защо капата е дядо? Чекай, дядо. И сега шо? И сега шо? И сега шо? Ай! И го убия Кроми, брат. I didn't mean to. И я би я убил се. Ами бака, ако продължиме, сами ги останеме. Това е това, да. Кроми, леле, Кроми. Господи Боже, Кроми до мой. Това е това.
Као може да те слушни, кой е мъртъв? Може. Айде, слушни, слушни, слушни. Защо не слушаш? Защо гледаш пищо? Я мислам да ги дебъл, че... Чека, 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 чека. Я мислам да ги дик и умреш и ке рече Диен тука. Сигурно се кидиш. Също мора нещо да фърлиш, бе, брат. Не кърши работи, да. Да плаши кърши. Ооо, да лъки. Не мога да ще ме повтараш, окей. Защо да не те, ти ме повтараш, мили? Да, не се повтаря. Ти се договори. Еве, сейвинг, кесаве. Сена нотра ги сейвинг. Е, 16 месеци по-дъцно. Знаеш кой е 16 месеци? Колко са 13 и половина? 13 и половина. Еве, ти видя, види шофацо. Ка чекаме на 17. Ти чекай, я, брат. Я ти чекам до 22, така я сме. 17, ка чекам. Ако, ако. Ай, 16 и половина. Криста, и по-дале не идвам. Чекай, бе, моци. Чекай, моци, слушай. Айде, да кажа 16 месеци кютелова. А кай е бебета? Че ли се ти видя? Ищи само това ти го кажеш? Защо си толкова гей? Не мога да видиш, а рита знаеш. Шо не има да работи? Да ми сборваш. Look at this. It's pathetic. Шо е патетично? The wood's too wet to burn. Е, брат, върне! It's more smoke than flame. Keep trying. At this rate we'll be eating. Слушаме мене. Слушаме мене. Защо цял живот е ще те умрат. Слушаме мене. Find something that'll burn maybe. I don't know. I do not know. It'll be easy in the dark and in the rain. You should be doing this, not me. Tending a fire so you can cook and stay warm. It's something you have to be able to do, Clementine. Clementine. Otherwise. Otherwise что? Otherwise. Не, окей. Чекай да видим. Омит wanted to teach me.